пазарите преди това да се случи. Но първо да започна с една важна новина за всички хора, които искат да се обучават. В крайна сметка, нашия път в капиталовите пазари, в търговията е изключително зависим от това колко ние се стараем. Искам да обърна внимание на курса, който доста така е обсъждан. Много съм обмислял дали да направя нов. Всъщност това, което съм направил до сега е наистина изключително добро. Не се налага, съдейки по информацията, по обратния отзвук, който съм получавал до сега от хората, които са преминали това обучение, не се налага да правя нещо, което да е с въвеждаща тематика, в смисъл наистина хора, които тепърва започват, могат да започнат от тук, ще спестят много години главоблъсканици. Естествено, обаче става въпрос за едно сериозно обучение. Сега, още в момента, в който го пуснах този курс, аз заявих много ясно и точно, че той не е направен за масово ползване. В смисъл, не е нужно всички да минават през такова обучение. То е сложно обучение, в смисъл наистина човек, който предприема тази стъпка, трябва да предвиди едно 6 месеца само за обучение на този курс. Впоследствие по обучението продължава и много тегаво. Още в началото съм обявил, че цената му ще се вдига с времето и съответно тази цена, която виждате в момента от 800 евро, ще бъде на 15 март ще бъде 1000 евро за този курс. Идеята е, че все по-малко хора искам да се обучават на това нещо, което съм предоставил в него. Понеже началото на годината ме е пределно ясно, че хората си поставят някакви цели и знам, че в нашите среди има хора, които наистина искат да възпитат себе си на дисциплина и на правилно поведение като цяло с пазарите, на правилен подход. Пуснах така да кажем момент на отстъпка на това цялото нещо до 15 март и оттам нататък цената става 1000 евро и тя ще си остане такава. В момента това, което съм направил е нещо, което направих и за черен петък и малко по-рано миналата година. 200 евро отстъпка. Как могат да се възползват хората, които имат желание? Имайте предвид, че са само няколко промокода. Ме е ясно, че интереса не е кой знае колко голям, така или иначе. Всяка става въпрос за сериозно обучение. Хората не обичат много да си дават зор, макар че в нашите среди без сериозно обучение няма как да стане. В момента промокода е промо 2024 година и това дава 200 евро отстъпка, фактически цената става 600 евро, като отново казвам, в смисъл хората, които искат в началото на годината да си дадат знание по някакъв начин и да дадат нещо от себе си, за да се научат, ще имат възможност да се възползват на доста по-добра цена. След това цената стана 1000 евро. Ясно е, че на някои хора няма да им се хареса тази работа, но в крайна сметка информацията е нещо ценно и трябва да се цени. Смисъл, логично е човек да даде от себе си, не само като знание и като смисъл, като желание и мотивация да се научи, в крайна сметка трябва по някакъв начин да се обвърже финансово. Това се прави откакто свят светува, поради проста причина, че обучението, когато е безплатно, създава една кармична връзка, която аз не искам лично да имам с абсолютно никой, така или иначе. Предполагам, че и хората, които се обучават, не искат да имат така.